Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашия имейл адрес. Започвам с въпрос на Станимир Стоянов, който пита дали Джордж Ръсъл не е изтеглил късата клечка, след като попадна в отбора на Уилямс, а неговите победени съперници от Формула 2, Норис и Албан, попаднаха в далеч по-силни отбори, правят по-добро впечатление. Изобщо има ли шанс и индикации Ръсъл да попадне в някои от по-силните отбори в близко бъдеще и да покаже по-добре таланта си? Миналата година имах възможност да си говоря доста с Ръсъл, мисля, че беше в Австрия и естествено тази тема също беше засегната в нашия разговор, защото Уилямс пък миналата година се представях още по-зле и естествено го попитах дали е притеснен от това, че когато се бориш за 18-то място или за 16-то място, няма как да си в центъра на вниманието и полека-лека хората те забравят. Той ми отговори, че не е така, че специално при него кариерата му се следи от хората на Мерцедес от една страна, от хората на Уилямс от друга страна, че всяка една негова обиколка се анализира и той е в пряка комуникация, примерно с хората около Тото Волф, целият си менеджерски екип. И те много добре знаят неговото представяне, много добре могат да го сравнят с качествата на колата, с това, което представя с отборника му. А тази година с тези почти вече редовни класирания във втората фаза на квалификациите, с това, че стана шампион в крайна сметка в виртуалните състезания, колкото и нали, те да бяха в някаква степен забава и така част от запълването на времето в условията на пандемия, си мисля, че то отново направи много силно впечатление и при всички случаи е в полезрението практически на по-голямата част от шефовете на отбори във формулата. Значи, всичко е възможно в този шампионат. Видяхме как Естебан Окон, който също имаше договор за управление на неговата кариера с Мерцедес, се раздели с този договор, за да премине в Рено, след като в началото това бяха доста проблемни отношения. Мисля си, че ако следващата година, да речем, тъй като той има договор с 2021 година, говоря за Ръсъл, направи един добър сезон и бъде потърсен, оставя на страна нали, евентуалното му преминаване, възможно в Мерцедес, ако Хамилтън или Бота си тръгне, но ако бъде потърсен и от някои от другите отбори, той би могъл да получи отличен шанс. Защото таланта му е абсолютно безспорен и мисля, че да, попадна в по-слаб автомобил, но от друга страна това, което може, се вижда. И да, факт е, че все още няма спечелена точка. Факт е обаче, че във всички състезания, в които участвал е побеждал с отборника си в квалификациите, скоростта му е абсолютно на лице. Мисля, че миналата година, след края на сезона, в Абу Даби, когато бяха тестовете, на които останахме, той седна в Мерцедеса и също беше или по-миналата беше, вече не съм съвсем сигурен, постигна един отлични резултати, така че не мисля, че е много застрашено това таланта му да се загуби без да бъде забелязан. По-скоро си мисля, че всички са наясно с това, че той не е реализирал практически пълния си потенциал. Сега, много важно за него е, че той има възможност да трупа опит в една много по-спокойна среда. Сега и Уилямс как ще се развие вече с новите собственици, какви инвестиции ще направят те. Също предстои да видим, те обещават, Саймън Робъртс обясни по време на едно от последните състезания, че реално това, което е планирано до края на годината, като инвестиции, като средства, то ще си се изпълни, т.е. отбора би трябвало да си продължи да си се развива позитивно, пък следващата година вече да направи още по-голяма крачка и това да отличи Ръсъл. Но едно е пак се връщам и на това. Едно е представянето в по-малки отбор, тогава, когато напрежението е различно. Съвсем друго е представянето в голямата битка. Самия Ръсъл каза, аз чак сега установявам началото на тази годишния шампионат, колко големи са всъщност турбулентните сили във Формула 1 и колко
Сложна е тази битка с кола, която се намира пред тебе, защото те миналата година просто изчезваха напред останалите и той оставаше в дъното на колоната с чист въздух. Да, другите като минаваха покрай него, но сега картината е много, много различна. Мисля си, че му предстои наистина една нелоша кариера. Просто е въпрос на време. По някой път е необходим по-дълъг период от сезони, в които да се натрупа опит. Спомнете си Бътън, начинът по който той разви кариерата си във Формула 1, пак стартирайки от Уилямс преди много години. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.